Какво нощите? Глава удар, ден 121. Добър ден. Да. Защо излъгахте, че се плаща сметките в Несебърно текст 22? Моля? Знаете ли, ако дойда в Бургас, какъв скандал ще вдига? Веднага да ми се включи телефона. Ало, чуваме ли се? Да, чувам, много добре ва чувам. Един въпрос. 09869777, веднага да се включи. Един въпрос, защо викате? Няма да викам ли, ще ме разкара тази путка умряла от Несебър до Новия град, ще се плаща сметката на текст 20. Значи в Несебър няма каса, не може да А плаща. защо излъга, че има на текст 20? Кой? Аз съм виждал. Веднага да ви се включи телефона, сметката се плати на 8, ще ви ева майката. Букуци. Тук посред лято на работа ли да хора или телефона си плащам? Ще ви дам един лимит. Веднага да се включи телефона, до един час да се ми включи мислете му. Значи нека моля първо да не викате, второ да викате. 0986977577. И другия на Георги Делев, само да се изключим на Георги Делев. Платен ли е телефона? Моля? Телефона платен ли е? Моят телефон се плаща на 8, бил ми стечил лимита за 9 лева, аз не мога да отида до Бургас. Колко пъти да ви обяснявам? На мен не сте обясняли, ще ми обясните, защо не сте ги пуснали телефона. Тогава отидете до Бургас да плати телефона. Да, бе, до Бургас ще тръгне и сега, кой ще работи? Днеска работят с моите. Той дойде Север да ги вземеш парите, а? Моля? И деба майката букуци смотани. Ще ме разкарват до Новия град да се плаща сметката. Направите един опит тогава. Това казвам, да поправиш си ба майката, буклук. Не може да ви чуя добре. Не можа да ме чуеш ли? Веднага ми включи телефона. Как мислиш, ще бъде после телефона? Ей така, веднага да се пусне телефона. Не, няма да бъде пуснат без... Какво няма да бъде пуснат? Ще ба майката, буклук. Това го чух вече. Чу го много добре, ще го чуеш пак. Веднага телефона, аз редовно си плащам сметките. Тук ти получи фактурата на 21, тогава ще платя телефона. Ясно ли тебе? Фактурата ви излиза на 20. Следователно ще ви дойде... Къде ви е фактурата тогава, моето момче? Къде ви е фактурата? Ще ме оставите да ви обясня. Фактурата ви излиза на 20. Къде е фактурата? Значи не може веднага да излезе и да дойде. В почта не няма фактурата. Винаги я получавам на седми и на опит си плащам сметката. Но как там бе, за 9 лева да ми изключите телефона? Няма да ли сям? 9 лева и 12. Преди 10 минути ще ми го изключва. Що не го спитате преди 3 дни? Лимита за 9 лева тук, безсрамни си долни. Не сте ли телефони в гушите? Веднага парите ще дойдете в Несебър, си ги вземете и ще направите опит. Моля? Чакам да в Стара град в Несебър, ще ме намерите, ще платя сметката лично на вас. Аз няма се разкарвам до Бургас. Ама не са и Бургас даже. Аз от София за да дойда до Несебър. Тогава ще бъдете в Бургас. Веднага да ми включат телефона. Това няма как да стане без да платите. За 9 лева и сега! Къде ви е фактурата, бе, Бахлук? Къде ви е фактурата, бе? Вие трябва да внесете поне 21 лева, за да бъде... Да, бе, аз всеки вече ще нося предварително да си плащам. Вие го... Не месец платих 3 седмици по-рано сметката си и на 21 пак да дойдете за 2 лева. Си ви ева майката Бахлук смотани. Да дойдете си вземете парите. Значи как си ви обясних? Разбрахте ли? Аз за какво плащам? Не мога да ви чуя, вие много викате. Ще викам, не е ли пусък сте сега? Вие да викате, да не викате, няма как да ви пусате. Казах да ми включите телефона, аз ще се го платя на 8. Кога се пусна фактурата тогава? Значи тогава ще бъде пуснат. Значи тогава ще бъде пуснат. Няма да бъде пуснат тогава. Накрая няма да го платя и така ще загубите. Ясно ли бе? Аз съм държавна клиентка, искам телефона ми за 9 лева, аз няма да разкарам до Бургас. Не са 9. Трябва да платите 20 лева да бъде пуснат. 59 лева ми е сметката, 9 лева трябвало да съм там и знам какво не знам защо. Трябва да платите по 40 лева, за да бъде активиран телефон. Ей, сега тръгна за Бургас! Не може да ми пишете съобщение, тръгна са 3 дни да ми го изключите, ми веднага да ми го изключите. Ами ако чакам важно обаждане... Вие може да получите обаждане, просто вие не може да наберете. И до кога ще ми е така телефона? Докато не го платите. Значи аз не мога да разбирам, те може да ме търсят. Да. Мързици гадни долни! Букуци! Вие във майката, букуци смотани!